Първата ни тема за днеска е свързана с функциите от по-висок ред в Haskell, като това, което аз искам специално да кажа е следното. Голяма част от нещата всъщност ние вече сме ги минали в частта, в която минавахме през езика Scheme. Така че аз това, което ще направя в тази лекция е, че ще покажа как са реализирани и как се използват в Haskell, някои малко по-особени моменти. И второто нещо, ще се спра малко по-подробно върху начина, по който с тях се работи с безкрайни списъци. Сега, първото нещо, което е, може би, така, като следствие от това, което говорихме до момента, може би очевидно, но все пак специално искам да обърна внимание. Тогава, когато искате на дадена функция да подадете друга като аргумент, в параметрите на функцията, която приема, трябва да заградите тази част от аргументите, от параметрите, където се намира функцията в скоби, така както е показано тук. Защо е направено така? Защото, ако си спомняте, в предишните занятия говорихме, че това, което имате в Haskell е, че автоматично за всяка функция се прилага currying и всяка функция се свежда до поредица от едноаргументни функции. И записа, ако напишете само int, стрелка, int, стрелка, int, се интерпретира като функция на два аргумента от тип int, която връща един аргумент също от тип int. Тогава, когато искате да подадете функция, трябва експлицитно да заградите тази част от типовете, които са в тази поредица от стрелки, за да окажете къде точно стои функцията. Второ нещо, което също напомням, когато подавате функция на друга функция, тогава когато имате инфикс на операция, така както примерно плюс, ако искате да подадете самата операция плюс, трябва да я заградите в скоби, или ако искате да затворите по някой от аргументите, така както тук сме направили по първи аргумент на събирането, също това нещо трябва да бъде заградено в скоби. И като първи пример, просто за да илюстрираме техниката, една от стандартните функции в Haskell е zipWidth. Тя получава два списъка, които могат да са от различни типове. В общия случай някакви A и B. Получавате функция, която е с два аргумента A и B и връща нова стойност от тип C. Тази функция се прилага върху елементите от двата списъка, 2 по 2, за да върнете накрая един нов списък от елементи от тип C. И това, което можете да видите тук, как това нещо е реализирано. И тук отново е илюстрирано това, за което казахме преди малко. Ако опитате да подадете плюс като операция директно по този начин, това нещо няма да сработи. Трябва да заградите плюса в скоби, за да може да го подадете в качеството му на операция. Двете стандартни функции map и filter също имат и аналог в Haskell. Тук, между другото, сме ги разписали с един апостроф накрая, просто за да се различават от стандартните map и filter, да не се получава конфликт в имената. Този апостроф няма някакъв специален символ в Haskell. Просто идеята е нашата реализация да е различна от вградената. Това, което можете да видите тук е как се реализират. Сега, за разлика от Scheme, понеже тук може да използвате гардове, разписването на филтър изглежда доста по-просто. Вместо да трябва да използваме, да кажем, форма като конт. Сега, както и в Scheme, има доста неща, които можете да направите с тези функции, включително доста сложни конструкции. Това, което ще забележите, че е доста по-простичко в Haskell е начинът, по който се записват нещата. Общо взето имате много случаи, в които в Scheme трябваше да използваме ламда, да кажем, за да направим някакво затваряне или да дефинираме отделна функция. Тези неща тук в Haskell са доста по-прости. Например, ако искаме в даден списък да филтрираме само числата, които са по-големи от 10, може да използваме конструкция като първата, която е показана тук. Сега третата поет конструкция също е интересна, тъй като
можете да направите частично прилагане на функция в Haskell, нали, нещо, което каринга ви дава. Може да вземете операция като например плюс и да я приложите върху списък от някакви аргументи. Въпреки че операцията е двуаргументна, това, което ще се случи е, че тя ще се приложи върху точно един аргумент. Ефектът от това нещо ще бъде, че всъщност вие ще направите частично прилагане на функции и ще получите не конкретни стойности, така както е показано на втория ред, защото на втория ред просто добавяте едно към всеки от елементите на списъка. Ами ще получите фамилия от функции, които, да кажем, първата добавя едно към аргумента си, втората добавя две към аргумента си и така нататък. И по-нататък, ако, например, да кажем, съхраните този резултат в някаква променлива, можете, например, да вземете деветата поред такава функция, да я приложите върху числото 500 и да, така да десетата всъщност поред, тъй като индексирането се почва от 0, да я приложите върху числото 500 и да получите 510. Сега, може би класически пример за това колко по-лесно се разписват някои неща в тази нотация, ето как би могла да изглежда, например, функцията QuickSort. Разбира се, може би сравнително наивна версия, още повече, че тук делителният, нали, пивот елемент се избира сравнително тривиално, просто избирате първи елемент на списъка, който може да не е много добра практика във всички случаи, но въпреки това, просто за да илюстрираме техниката, можете да кажете, че QuickSort върху празния списък е празния списък, а ако имате списък с глава X и опашка XS, това, което правите е, че най-напред филтрирате всички по-малки от X и всички по-големи или равни на X в опашката, кръщавате резултатите less и more и след това прилагате QuickSort върху less и more, конкатенирате, като по средата поставяте X. Ламда конструкция също имате, разбира се, в Haskell. Синтаксис е показан тук. Мисля, че вече го споменахме на няколко пъти в рамките на курса. Тази черта отпред е сложена не случайно, тя прилича доста на символа ламда. И оттам насетне нотацията е доста подобна на това, което имате в ламда смятането. Така че ако, да кажем, сте били на някакъв курс свързан с това нещо, може би това ще ви е доста познато като нотация, ако не, просто може да го приемете като даденост. Слага се една такава наклонена черта, след това се описват параметрите на функцията, слага се една стрелка и следва нейното тяло. Това, което специално трябва да се каже е, че има редица места в Haskell, в които частичното прилагане на функция води до доста по-добър код, отколкото ако използваме ламда. И тук е показан един такъв пример. Ако искате функция, която добавя 10 към аргумента си, е много по-добре да напишете това, което е вдясно. Просто в скоби да напишете плюс 10, отколкото да разписвате ламдата. Общо взето това човек бързо свиква с това нещо. Просто като почнете да пишете код, ако се стремите да използвате, да кажем, всички възможности, които Haskell предоставя, за да упростите записа, скоро ще откриете, че наистина има много места, на които не е само това единствения случай, има различни варианти да избягате от ламда нотацията и да използвате някоя по-кратка форма. Въпреки това, има много места, на които ламда не може да се избегне. Един класически пример е когато имате, да кажем, функция на някакъв голям брой аргументи, примерно повече от 2, както са тук 3 за f в първия пример. Тук вече не можете да използвате инфиксен запис. Искате да направите затваряне, което не е само по първия аргумент, може да е по няколко аргумента или да кажем по този в средата. Тук вече общо взето нямате някакъв добър вариант това да го направите много просто. Тук вече трябва да си използвате ламда. И второ, което е показано вече пък във втория пример, имате редица случаи, в които вътре в тялото на ламда нямате просто обращение към една функция, може да имате доста по-сложен израз. Така че в този случай също, освен ако наистина нямате някаква готова конструкция в Haskell, която да може да използвате, тогава също като цяло няма как да избягате от това да използвате директно ламда.
Също както и в Scheme имате и двата фолда, ляв и десен, като синтаксиса е аналогичен. Първо имате операцията, която искате да се изпълни, терминиращия нулев елемент и след това списък от елементи, които трябва да се комбинират с помощта на операцията. Сега тук има една съществена разлика спрямо Scheme и тя е в начина, по който работи левия фолд. Аз след малко ще ги покажа, за да ги сравним, но ние бяхме коментирали това, че когато имате ляв и десен фолд в някакъв език, човек общо трябва да провери как точно са организирани нещата, къде точно се прилага терминиращия елемент, по какъв начин. Също трябва да се провери двуаргументната операция в какъв ред получава аргументите, къде получава натрупаната стойност, къде получава текущ елемент. В случая на Haskell нещата са направени последния начин, който виждате тук. Когато имате ляв фолд, терминиращия елемент се тръгва от него и двуаргументната операция, това, което можете да видите, е, че в дясната си част получава натрупаната стойност, в ляво получава поредния нов аргумент, който трябва да се обработи. За сравнение, ето как изглеждаха нещата в Scheme. Отново реда, в който такава една операция ще получи аргументите е фиксиран, т.е. от 1 към 4. Този ред не се променя. Но това, което можете да видите е, че в случая, както е с изваждането, тук нулата се подава вдясно на комбиниращата операция и реално погледнато това означава, че тук ще имате разлика, разминаване, ще имате между това, което Haskell би получил, ето това, което имате тук, за този израз, това, което Scheme би получил. Сега, принципно и в двата начина на обработка може да се потърси някаква логика, защото от гледна точка на Scheme може би доста по-еднотипно се обработват изразите. Както виждате, винаги терминиращия елемент седи вдясно и оттам насетне в лявата част се подават един по един аргументите, които трябва да се обработят, докато в Haskell може би нещата са по-близо до това, което бихме правили на ръка, т.е. примерно ако искаме да комбинираме ляво асоциативно или дясно асоциативно тази поредица от елементи, може би има логика наистина по този начин да сложим в ляво или дясно нулата. Може би в някакъв смисъл е по-естествено. Но пак казвам, тук няма правилно и неправилно, просто във всеки един език това може да бъде реализирано по различен начин и това е нещо, което трябва да си има предвид в Haskell специално е това, което виждате тук. Иначе кодът на двете функции е доста прост. Той в Scheme не беше кой знае колко сложен, но тук специално записът е още по-прост. Тук е даден един кратък пример за това как може да използваме тези функции, тъй като отново имаме поради възможността да правим частично прилагане. Едно нещо, от което може да се възползваме и може да бъде удобно, за който и да е от двата фолда, може да фиксирате, да кажем, първия или втория аргумент, да кажем операцията и терминиращия елемент. И така, например, може да получим функция sum, която сумира всичките елементи в даден списък, или да кажем функция mult, която умножава всички елементи в даден списък, за да се получи доста директно с помощта на едно такова частично прилагане. Сега също напомням, реда на операциите има значение, когато прилагате фолдовете, така че тук, когато избирате между ляв и десен, не трябва да бъде водещо само да кажем това къде отива терминиращия елемент или примерно това, че да кажем едната операция може да се реализира с опашкова рекурсия, другата не. Тук все пак асоциативността има водещо значение в цялата тази история, така че също когато избирате, разбира се, между двата фолда, на това трябва да се обърне доста внимание. Сега, оттам насетне в Haskell има
доста голямо множество допълнителни функции, които работят сходно с двата фолда и които могат да са доста удобни в някои случаи. Първото нещо, което имате, са фолдове, които са реализирани без терминиращ елемент. Защото всъщност този терминиращ елемент има случаи, в които той, да кажем, е полезен, но в много случаи просто го използвате чисто фиктивно, за да може да запуснете операцията. Да кажем, просто искате да разделите елементите един на друг или просто да ги съберете и не ви трябва изкуствено да избирате някаква стойност, от която да тръгнете. Искате да се ограничите само до тези, които са вътре в списъка. И тогава Haskell ви предлага две допълнителни функции, Foldo1 и Folder1, които могат да се използват точно за тази цел, като при тях вече отпада този въпрос за това къде отива терминиращия елемент, как точно се прилага. Вие вече тук сте ограничени точно до елементите, които са вътре в списък. Но ограничението, което ви се поставя, списъка не може да бъде празен. Трябва задължително в него да има поне един елемент. Но оттам насетне, това, което можете да направите, например, е да намерите максимума в даден списък или да кажем да сумирате всички елементи доста лесно. Сега говорихме вече, че в Haskell оценяването не е стриктно, използва се по-различна стратегия и едно от нещата, което получавате автоматично, директно покрай това нещо е способността да работите с безкрайни списъци. Сега, на базата на това, което вече знаем и това, което знаем за рейнджовете, ясно е, че ако приложим фолдър или фолдо върху списък от, да кажем, някакви булеви стойности, той е краен, ние можем да намерим, да кажем, резултата от прилагането на конюнкция или дизюнкция върху тия стойности. Какво става обаче, ако приложите такава една операция върху безкрайен списък? И ето тук имаме два такива примера. Взимаме един списък, който е безкрайно повторение на false и един списък, който е безкрайно повторение на true. Сега първото нещо, което вече знаем е, благодарение на мързеливото оценяване, това, което тук имаме е, че този списък елементите му няма да се генерират веднага. Те биха се генерирали тогава, когато ни потребват, така че самия факт, че просто сме написали това нещо, казали сме, че искаме списък от безброй много фолсове или безброй много стойности true, сам по себе си няма да предизвика някакво зацикляне в програмата. Такова ще се случи единствено, ако опитаме всичките тези стойности да ги извлечеме. Интересно е обаче да проследиме как точно работи Haskell и да видим защо се получава такава разлика. Ако приложите, например, фолдър едно върху списък от безброй много фолсове, това връща false, а пък ако приложите върху списък от true, тогава тази операция продължава безкрайно. Сега, за да може да отговорим на този въпрос, ще трябва малко по-детайлно да видим какво точно се случва. Сега първо, ето как може да изглежда кода на Folder 1. Това, което може да видим е следното, че ако ни се подаде списък, в който има само един елемент, директно връщаме елемента, а само в случая, в който, да кажем, това не е изпълнено, ние попадаме в второто правило, което ни казва, че ако имаме списък с глава X и опашка XS, тогава прилагаме F върху тази стойност X и след това пускаме Folder 1 върху опашката. И сега тук отново е даден кода на функцията, като специално е подчертано това последно правило, за да видим, кажем да го откроим малко повече и нека за момент допуснем, че имаме операция, която е двуместна, обаче независимо какви два аргумента има, тя винаги връща стойност 100. Може спокойно да ги направим тук с долни черти, но нека за момент даже да им дадем имена X и Y, за да е малко по-консистентно с това, което ще направя малко по-късно. Ако приложим Folder 1 с тази операция върху един безкрайен списък, това, което ще се случи е следното. Ние знаем, че Haskell не оценява аргументите си, докато не се наложи. Аргументите на дадена функция, които сме подали, докато не се наложи. Така че в случая това, което можем да направим е просто да заместим в тялото на функцията и
В случая на фолдър 1, понеже имаме безкрайен списък, той не е само от един елемент, това, което използваме е ето това последно правило, което тук сме и откроили малко по-горе. Така че свеждаме нещата до прилагане на операцията върху стойност 1, което е главата на списъка, и фолдър върху остатък. Отново обаче тези аргументи няма да се оценят, докато не потребват, което означава, че директно трябва да заместим в тялото на MyO. В момента, в който това се случи, вие директно получавате стойността 100, така че не продължавате по това разклонение, което би прилагало фолдър до безкрай. Вие всъщност директно приключвате със стойност 100 в случая. И сега тук вече можем да видим какво е поведението на функцията върху списъка от булеви стойности. Конюнкцията може да мислите, че има код подобен на този, който е показан отгоре. Ако се подаде като първи аргумент true, вие свеждате резултата до това, което получавате във втори аргумент. Ако се подаде като първи аргумент false, директно връщате false. Така че ако приложите folder 1 върху списък, който е само от false, получавате нещо много сходно с това, което имахте преди малко с операцията myOT. На втора стъпка това се свежда до конюнкция от false и още нещо. Това нещо не се остойностява, директно получавате стойност false. И аналогично можете да видите защо пък вече е приложено върху true, това нещо продължава до безкрай. Отговорът е защото в този случай прилагането на операцията води до следното. На втора стъпка това го свеждате до true в конюнкция с поредното извикане на folder 1. Тази конюнкция, понеже първият аргумент е true, се свежда до втория си аргумент. Това е което имате на трета стъпка. И понеже това нещо трябва да се пресметне, на четвърта стъпка това го свеждате до нова конюнкция и можете да видите, че тук се получава един безкрайен цикъл, който непрекъснато ще върти между стъпки 2 и 3. Така че всъщност това е отговора на това, защо тази операция пък продължава до безкрай. Така че това определено е нещо, което ще искате да съобразявате във вашите програми, особено ако работите с безкрайни списъци и имате някаква такава конструкция. Може би в началото, когато все още човек свиква с тази функционалност, не е така натрупал някаква интуиция, не е изградил, може би ще бъде по-лесно за вас да си разпишете какво точно се случва на отделните стъпки, за да може да си го представите малко по-добре. И въобще, ако трябва да обобща, може би, това, което е казано до момента, въпреки че това, разбира се, далече не изчерпва всички възможни случаи, ако по някаква причина имате, да кажем, операция, която не зависи от десния си аргумент, така както е показано тук, игнорира го и може да свърши работа само на базата на първия си аргумент, да приложите folder 1 с нея върху празен списък, това е окей. Защото просто този момент, в който такава една операция просто игнорира втория си аргумент и сведе всичко до първия, вие всъщност изчислението и ви ще приключи. И обратното, ако операцията на всяка стъпка винаги използва и десния си аргумент, това изчисление няма никога да приключи във времето и ще продължава до безкрай. Сега други две доста удобни функции са scanl и scanr, ляво и дясно сканиране. Най-грубо казано, какво можете да направите с тях? Когато предлагаме двата фолда, ние се интересуваме само от една крайна стойност, която искаме да върнем на потребителя, но някой път искаме да получим и междинните изчисления. И това е точно което правят двете сканиращи функции. Те отново са ляво и дясно асоциативна. Начинът, по който провеждате изчислението, е сходен на този, който имате в двата фолда, но получавате списък и в него са всички стойности, през които е било преминато. Казано с други думи, да кажем, ако направите ляво асоциативно умножение и кажете, искам примерно всичките числа от 1 до 5 да ги умножа, започвайки от 1, след това имате 1 по 1, 1, по 2, 2, по 3, 6, по 4, 24, по 5, 120
И това е и поредицата от стойности, която получавате в резултат от изпълнението на ScanL. Ако направите аналогично нещо с ScanR, да кажем дясно асоциативно и тръгваме от стойност сред, да кажем 10, получавате най-напред 10, по 5 50, по 4 200, по 3 600, по 2200, по едно, нали, резултата се запазва същия и получавате пък тази поредица от стойности. Пример за, да кажем, ситуация, в която това можете лесно и бързо да го използвате. Примерно искате да намерите последователните стойности на функцията факториал от 1 до n. Можете просто да направите ето това, което е показано на първа стъпка и ще получите точно всички междинни стойности. 1 по 2, след това 1 по 2 по 3, 1 по 2 по 3 по 4. Просто ще ги получите като членове на списъка. И също както и в двата фолда, ScanL, ScanR също имат и версия 1, която не приема терминираща стойност, ами директно работите върху стойностите, които са вътре в списък. Но отново имате същото ограничение, както и преди. Тези списъци не трябва да бъдат празни. И сега, както и в случая с фолдовете, скановете също можете да ги приложите както върху крайни, така и върху безкрайни списъци. И тук отново нека направим такъв един пример. Това, което човек може да види е, че за разлика от фолдовете, които работеха върху някакъв безкрайен списък и самите те, направихме пример, при който те терминират някъде изчислението, тук това, което е интересно е, че имате функция външна, която използва резултата от сканиращата и да видим как на нея и се отразява резултата от работата с безкрайен списък. Като това, нали, специално искам да кажа, то не е специфично само за скан, като такава функция. По принцип, всяка, която работи с безкрайен списък, по този начин на стъпки, би могла да има подобно поведение. Въпросът е защо, например, левия скан, да кажем, в тази ситуация би довел до това да получим някакъв резултат, а десния ще доведе до безкрайна операция. Сега тук отново ще трябва да разгледаме нещата на стъпки. Първо нещо, което припомням, в Haskell може да имаме едни неща, които се казват гардове, или на български някой път го превеждаме като защитно или охранително условие. Те ни казват, да кажем, както този човек тук, примерно имаме някаква функция f с аргумент x, ние казваме, че това правило, че f от x е равно на 100, то е изпълнено само в случая, в който x е по-голямо от 0. Много често ние сме свикнали гардовете да описват всички възможни случаи, но това не е задължително. Ако изчерпите всички гардове и никой от тях не е истина, вие просто продължавате нататък и може да използвате някое друго правило. И това, което е показано отгоре, функцията x, тогава когато x е по-голямо от 0, връща стойност 100, във всички останали случаи връща 200. Сега, защо го напомням това нещо? Защото това всъщност може да ни обясни защо функцията take има такъв един код, какъвто виждате тук. На нея подавате брой елементи, които трябва да се вземат от даден списък и оттам насетне ситуацията изглежда така. Ако брой елементи, който искате да вземете е по-малък или равен на 0, връщате празния списък. Ако ви се подаде празния списък, от него няма какво да взимате, отново се взима празния списък. В противен случай имате списък, който има поне един елемент, имате число n, което е по-голямо от 0, взимате този първи елемент от списъка, той участва в резултата, остатъка се получава като продължите да прилагате функцията take. Сега, ето ги тия две правила, които за нас са съществени сега, за да може да разберем какво се случва. Преди това, още едно напомняне, ако да кажем изпълните take върху някакъв списък, ето просто е така, за да усетим как върви рекурсията. Тук, нали, припомняме, че като имате списък със стойности 1, 2, 3, това може да го разгледате като стойност 1 и остатък 2 и 3. И всъщност, когато приложите тази операция,
вие получавате списък с глава 1 и резултата от take 0, 2, 3 и след това получавате празния списък. Но това, което е интересно е следното. Ако просто поискате да сметнете тази стойност, разбира се, това, което имате като първи ред, ще се мине през всички стъпки. Но ако това го подадете на някой като аргумент, всъщност то няма да се устойности и никой от стъпките 2, 3 и така нататък няма да се изпълни, докато някой не ги поиска. И ако поиска само главата на списъка, ще имате само стъпка 2. Ако поиска и остатъка, тогава ще имате и стъпка 3. Въобще, тук мързеливото оценяване, в момента в който се намеси, това означава, че всичките тези функции от сорта на take, scan и прочее, дори приложени върху празен списък, реално ще обработват толкова от него, колкото всъщност е поискано. И сега вече можем да преминем вече, за да видим малко по-добре какво точно се случва с take и с scan. Кода на scanl1 би могъл да бъде написан последния начин. Ако имате списък с глава X и опашка XS, вие можете да го сведете до аналогичното обращение към scanl, като просто в качеството на нулев елемент използвате X. Кода на scanl изглежда последния начин. Може да ви е подадена каквато и да е операция, да кажем, ако имате терминиращ елемент Q и списъкът е празен, връщате списък само с един елемент Q. В противен случай имате това, което е на втория ред. Отново Q е в главата на резултата, нататък продължавате по стойностите от списъка по-нататък. И сега, ето какво се случва, ако приложите scanl1 върху безкрайен списък. На първа стъпка, вие ще го сведете до scanl от умножение, главата на списъка, който е 1, остатъка, който е 2, 3 и така нататък. И сега на трета стъпка получавате нов списък с глава 1 и остатък, това, което scanl произведе нататък. В резултат на което, когато изпълните операцията take, вие всъщност такава една поредица от стъпки, вие, как да кажа, форсирате да се изпълни, точно, както беше в нашия случай, 5 пъти. Взимате първите 5 елемента от този списък и до там изчислението приключва. Обаче, когато имате сканер, това, което е показано тук, нещата стават доста по-сложни, защото всъщност, за да може, и ако помислите, тя и логиката на сканер е такава, понеже е дясно асоциативна, вие трябва да намерите десния край на списъка, да почнете да прилагате операциите от дясно наляво и чак когато всичките сте ги приложили, тогава можете да кажете кои са му първите елементи. Така че всъщност тук, в момента, с scanl 1, рекурсията би могла да изглежда, например, последния начин. Ако ви се подаде списък само с един елемент, операцията приключва, но ако имате повече елементи, най-напред, и това, което имате тук в where клаузата е точно това, вие трябва да приложите scanl 1, за да намерите резултата върху остатъка и този остатък го кръщавате QS, това на глава Q и някаква опашка и вие получавате резултата, като комбинирате текущия елемент X с ето това Q, което е главата, нали, резултата от остатъка и върху него прилагате операцията F. Но това, което се вижда е, че тук вече този бонус, който ви давам, разливото оценяване, всъщност тук не важи, не ви по никакъв начин не ви решава проблема с безкрайността. Вие, за да можете изобщо да изпълните ето това правило, което е показано тук, трябва първо да минете през where клаузата, а тя директно си пресмята остатък. И това пък е причината, когато изпълните take 5 върху някакъв израз с scanl 1, приложен върху безкрайен списък, това нещо никога да не приключва. Отговор е, това е случай, в който scanl 1, в момента в който поискате от него резултат, той просто влиза в безкрайна такава итерация. И сега вече като последни две операции, които искам да покажа, които също са доста удобни в Haskell, могат да ви свършат доста добра работа. Едната е прилагането на функция, операцията $, като ние по принцип обращение към функция, разбира се, може да направим, като просто кажем името и след това изредим аргументите, но това е операция с висок приоритет и е ляво асоциативна. Операцията
долар, който прилага функция, е с доста нисък приоритет и е дясно асоциативен. Това е разликата между двете. Сега, на пръв поглед може да изглежда малко абстрактно, но както видяхме вече, всъщност това много често ни позволява доста да упростиме писането на код. Например, ако искаме да направим следната поредица от операции, например, искаме да умножим всички елементи в даден списък по 10, на който map ни даваме отгоре, след това да филтрираме само четните след тях и с един fold да ги събереме. Може да го направим, но както виждате тук, записа изглежда доста по-тежък, използваме доста скоби. Може да го направим с операцията долар доста по-елегантно, като тук, понеже тя е дясно асоциативна, най-напред прилагате map, за да получите резултата. След това тук имаме като бонус това, че в Haskell можем да прилагаме, да правим частично прилагане на функции. Когато кажем filter even, получаваме нова функция, която е като функцията filter, но е фиксиран първия елемент, това е even. Остава само един аргумент, списъка, който трябва да се обработи. Това е нещото, което прилагаме върху резултата от map. И аналогично с foldable 1 фиксираме първия аргумент, който е плюс, получаваме нова функция и я прилагаме върху това, което е в дясно. Но ефектът е, че получаваме доста по-прост и кратък запис. И второто, разбира се, нещо, което имаме като бонус, аналогично с функцията apply в Scheme, долара сам по себе си като операция също може да се подава в качеството на функция на различни места и оттам насетне да се подаде на някаква функция от по-висок ред и с него да се свърши нещо интересно. Например, ако приложим операцията плюс с map върху списъка от 1 до 10, ще получим поредица от функции, които добавят 1, 2 и така нататък до 10 към аргументите си. И сега мога с помощта на операцията долар да създам функция, която получава произволна операция и я прилага върху 100. Това, което виждате тук. И сега с един map, ако я приложа върху тази фамилия от функции, мога да получа сега ето тези стойности, които виждате отдолу, 101, 102, 103 и така нататък до 110. Така че всъщност тук имате доста възможности, които се отварят и специално в Haskell, нали, долара доста често се използва като операция, нали, това прилагане на функция. Второто нещо, което така най-вероятно ще ви бъде доста полезно, е композицията. Когато имате две функции и сложите точка между тях, това, което правите е композиция на двете функции, което какво означава? В нашия случай това е нова функция, която първо взима модул от някакво число и след това върху него взима корен. Какъв е типа на операцията композиция? Ами общо взето тя трябва да получи две функции. Като това, което е съществено е, че те не могат да са произволни, трябва да имат по един аргумент, както е показано по-долу, и типовете трябва да съвпадат, да се напасват по някакъв добър начин. А по-конкретно, първата функция, ако приложим, че взима елементи от тип А и ги преобразува в елементи от тип Б, втората функция трябва да може да обработва елементи от тип Б, за да може да е съвместима с типа на първата функция. И респективно тя вече пък може да върне някакви нови елементи от тип C, като типът тук, разбира се, може да е произволен и това цялото може да се разглежда като функция, която е от А в C. В резултат на което това, което имате като долу, като ламда, би било, ако искате да кажем това нещо да го направите с ламда, можете да го запишете и така, както е показано по-долу. Имате операция, която получава някакви две операции F и G и връща нова операция, която е на един аргумент X и връща резултата, който е прилагането на F върху G от X. Но разбира се, с композиция това е много по-лесно да се направи. И сега тук имате няколко такива примера за това как може да се използва това нещо доста удобно. Например, ако
Имам някакъв списък и искам първо да взема елементите по модул и след това да приложа върху тях корен. Има вариант първо с един мап да взема модула и след това с втори мап да взема корена. Мога да си упростя записа с долар. Но общо взето това, което виждаме, че два пъти трябва да прилагам операцията map. Мога директно взимането по модул и прилагането на корен да го фиксирам като една операция с помощта на ламда, но много по-прост запис е това, което виждате най-долу, с помощта на една композиция да комбинирате двете функции и директно да ги приложите върху списък.